през той щафетата 4x400 от националния военен шампионат по лека атлетика. Смесени са отборите. Жена, мъж, жена, мъж. Така са подредени. Участничката в първи коридор. Представяме всичките. Ето я дамата във втори. Трети съм аз. Трети коридор, да. Първи коридор долу на самия старт. Четвърти коридор. И една почти финиширала в пети. Всеки момент очакваме старта. За да видим как дамите ще потегля по трасето. Интересен е този военен шампионат, защото освен че са военнослужещи, грубо казано, обхващащо всичко, което работи в армията, тези дами и господа са много добре подготвени физически. И наистина се получава много силно състезание. Първи на старта застават жените. Така е решено на техническата конференция. Мъж, жена, мъж, жена. Това представлява щафетата 4x400. Да видим старта и ще отидем отново на старта. Готови са. Чухме сигнала по местата. Готови? Готови. Старт. Тук малко по-бавно темпо. Ами ние отиваме към финала, защото след малко ще дойдат да предадат щафетите там. Много силен шампионат. Днес завършва. От 3 дни са участниците във Варна. Мъжете вече са взели местата си, виждате на старта. Ще проследим само предаването на щафетите. Това е най-интересният момент на щафета. Четиримата мъже, които чакат, за да получат щафетата. Това ще стане всеки един момент. Виждам, че вече е на виража първата участничка, която поддържа много добро темпо, между другото. Да. Наташа, доколкото чувам, се казва дамата, която приближава. Ето го предаването на щафетата точно. Видяхте и другите. Ето точно предаването на щафетата. И ето и последната щафета, която предадоха. Ще бъде трудно на номер 116 да догони всички, но така е в бяганията. И последната щафета. Тази дама доста се забави. И така. Шампионата завърши. Преди малко бяха наградени участниците на 400 и 800 метра. Сега и щафетите, с което държавното първенство в Варна приключва.